Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Мартин Владимиров се интересува от това къде се поставя баласта в автомобилите от WTCR, какво представлява той, има ли фиксирано място и така нататък. Този шампионат е много интересен, той наследи WTCC и пак в духа на изравняването на силите от предишните години има поставяне на допълнителен баласт, който зависи от успеха на даден пилот, екип и така нататък. А що се отнася до чисто технически организирането на поставянето на тези допълнителни тежести, да, има фиксирани места. Допълнителният баласт, който представлява ни метални плочи, това също е така горе-долу доста добре изяснено в правилата, биха могли да бъдат поставени или вътре в кокпита, или в багажника на автомобила. Закрепват се с болтове, чиято големина също е фиксирана в правилата. Мисля, че минималният диаметър беше 8,8 мм. И в крайна сметка всичко това се инспектира от комисарите на ФИА и общо взето не би могло по някакъв начин с този баласт, независимо че той поставя допълнително тегло върху даден автомобил, примерно да се играе в баланс или нещо подобно. Няма подобна възможност. Категорично така уврежда представянето на екипите, на пилотите, които трябва да го използват. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.